Гледаме те улици с Николай Колев, а на телефона е поредния зрител. Добър ден. Добър ден. Слушам ви. Господин Колев. Чувате ли ме? Как? Ало? Микрофонът на Колев се скапа. Ало? Да се чудиш, защо му беше да ровичка там отзад? Сигурно е наместил антената, бе, Геро. Слушам ви. Господин Колев. Чувате ли ме? Не знам какво е намесал Кръстев. Ало? Но със сигурност размести кабелите на микрофона и сега му остава да се надява на помощ от някои колеги. Колеги, помощ! Ало? Ето това е. Рекламата оправя всичко. Жалко само за зрителката. Ало? А сега, малинко, да видим как са връзките в телевизия Алфа. На улица Монтевидео трябва да е нашия репортер Гита Манолова. Гита, към теб. С депутати за разпит. Отново за разпит. Припомняме, че имунитетът на си... Това беше най-прякото пряко включване. Гида към теб. С депутати за разпит. Отново за разпит. Припомняме, че имунитетът на си... Явно телефонната връзка е по-важна от телевизионната. Можем да кажем, че репортерката на Алфа изчезна като температурите от синоптичната прогноза на BTV. Във вторник и в сряда у нас температурите след обед ще достигат 20 градуса. Въпросът е, кога ще достигнат до графиката? Когато достигнат, тогава, Геро. Важното е всичко да е изпипано, както този телемост на Евроком София. Няколко години в Европейския съюз и за това, че ние... Извинявайте, може за... Техническият... Надявам се, че сега ще бъде по-добре. Няма проблем. Няма проблем, защото не падна твоя телефон, бас! В крайна сметка правиме нещата на крак. Геро, ама това е приятно ми е Мавриков, бе, който дълги години беше наш репортер. Значи сигурно той е предложил телемоста да прилича на скрита камера. Ние... Можем да кажем, че връзката на телевизия Евроком с евродепутат не се оказа много евро. Абе, ти остави тая работа. Добре, че не се случи в България on air, че там и най-малките грешки... Какви новини очаквате от сезона, който започва сега? Се наказват сурово с поглед. Леле, такъв поглед не може да очакваш дори от жена си, макар да си на кило ракия. Ало, колеги, внимавайте какви ги вършите, че да не ви погледне Симеон Белев, щото... Господин Колев, чувате ли ме? Няма проблем. Имунитетът на си... А сега продължаваме. Мен ме стима, е охло, е блеш. Те ще ти го пуснат после. Малинко, ти добре ли си, моето момче? Аз съм добре, ти. Ма, изглеждаш, сякаш си приясни с яйца на Великден, какво е това нещо? Бе, цял живот! Гилче, бе, как да работа? Чакай, ма! Какво, бе? Изключих си тук нещо. Цял живот тия гилче ме да работят. Бе, къде блеш, блонди? Къде, бе? Къде блеш ти, бе? Къде блеш? Абе, ей! Ма, сериозно, от някой министерство сме ги вземи, бе.